Аз не искам ти да ми помагаш. Не искам. Не искам! Тия са на кака, тия са твоите. Направо... Няма да ги сгъвам по 20 пъти, махни се от тук. Ето. Всичко, което беше сгънато, вземи на сгънатото, бе! Не ми примигвай като ни лукял, ни лук мирисъл. Няма да сгъвам, аз няма и да пера даже повече. Изобщо няма да се занимавам. Прибери ме и това. Прибери ме тия неща. В шкафа, Борис. Борис, прибери ме гащите в шкафа.